И сме готови. Има ли Алекс тук? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Това ли е Алекс? Здравей, приятел Алекс от мен, Спайдъркър! Здравей! Ето пъстъпът на Алекс, дай петаче! И пляскаме всички! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Алекс! Ръкопляскаме всички за нашия страхотен Алекс, ръкопляскаме! И здравейте от мен, Спайдъргърл. Спайдърмен мамо каза да предам много поздрави на Алекс и на всичките му гости и каза да направим най-щомите игри на света. Съгласни ли сте? Дечица! Нашия отбор срещу ето тези дечица усмихнати. Искате ли да играем? Идвайте бързо при мен всички, защото ето тези дечица ще ги победим в игри. Бързо идвайте Его я всички. черния Спайдърмен! Айде сега, който е облечен като мен не се съплича, защото сега ще стане много весело и хубаво и на тези големите дечица няма да ви дадем торта, защото ще ви победим. Благодаря, обаче пак те много помагат и ще ги победим. Готови ли сте всички? Ще ги победим! Давайте всички! Ще ги победим! Ще ги победим! Ще ги победим! И така, първото, в което ще ги победим, знаете ли? Ще бъде най-страхотният танц за Алекс. Така че, който скача най-нависоко е победител. И скачаме всички високо! И това е нашия Алекс. Мамо, събличим от този кожух и да видим кой ще пикне тавана с поцелуйци. А после ще има една изненада за Алекс. Скачаме! Скачаме! Кой направи тази бела? Ръкопляскаме! Черния Спайдърмен! Ама ти какво всъщност направи? Как го направи? Ръкопляскаме за черния Спайдърмен. Ето я са дечица. Дечица. 1-0 за нас, нали? Големите направиха бела, за това 1-0 за нас. Черния Спайдърмен се изложи. Да си порасна и да пиеш кафе. Но да го избършат. Вижте сега. Стоп, стоп. Мама да бърше. Къде е мама? Мама, обаче пускаме музика и бърше, докато има музика. Стоп, не почвай. И така, дечица. Мама Барби ли е? Не, ай, тате. Чакай, мама. Това е тате Барби. Обаче като Барби трябва да бършеш. А ние танцуваме всички. И да бърши. Тате бърши като Барби. Краси! Краси! Играй, играй, Тате бърши като Барби.
party. И сега да чуваме как Алекс най-лошли.
бъде тук. Защото сега ще има още една песен. Мама и децата и Алекс да поздравим гостите. Ето тази. Лъгвайте след мен, защото балончета ни трябват. И това е да видим на кого ще му издържат нервите. И да видим. Ей тази песен е един рожден ден, дойде една баба и каза: привече, няма нерви за тая песен. Да видим дали някой ще ни разпре. Каля по кошките. Давай, мамо, ето и Алекс взема. Алекс, дали си има своя приятелка, за да видим? Мама и тата сме в средата и всички танцуваме като мама и тата, за да видим бяхме по кошките. А сега ще бъдем страхотно нападна, ще получи пълния усет. И кипни сега така. Става чудна весела, даже спира и вежда. И танцувай па-па-па-па-па-па. Хайде, дай усмивка, хвани ме по ръка. Леко ево! Имай ти коража, танцувай леко с па-па-па-па. Направи ги метлица, коленца стани сега. Скачи, скачи като мен, става весела шега. Вярваш чудеса, махай силно с княза и танцувай е така. Вече носи песента, танцът всичко разлюля и танцуват па-па-па-па. И се върни! Хайде, дай усмивка, хвани ме по ръка. Имай ти коража,
силни дечица. И сега... И разбира се, това е песничката на мама. Мамо, ти си? Танцуваме като теб, мамо. Как се казва мама? Мама се казва! Брави, мамо, ти си! Как се казва? And the boys they say que estoy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance with me. Move with me, chat with me, and if you could, I'd take you home with me. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. I don't want him, couldn't stand him, he was never so high. Now, come on, what was I supposed to do? He was in town, too friendly, so fine. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Come join me, dance with me, and all you fellas chat along with me. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. И точка за децата, които не се измориха. Алекс е тук на дансинга. Точка и за тате, който също не се измори. За мама не се измори, май се измори вече. Но сега, ще имаме ли една кратка почивка да пинете водичка? Отивайте да пинете водичка и малко да хлътнете, защото трябва да бъркнем в коша какво има. Я там хори. Коя каза? Малко искам да знам с материала. Може ли да ми преведете? Добре, тия тук е цензура. При мен има цензура. После след мене. Нали? После тате ще ти я пусне тая песничка, нали? А сега, искате ли малко да бъдем футболисти? Добре. Сега, ако им пуснеш на Кали 4-4-2. Да. Бързо идвайте, защото трябва да победим тези големите. Давайте, ще ви победим! Ще ви победим! Готови ли сме всички? Сега ще помолим и тата, и мама, и другите големите
да ни помогнат, защото ни трябва помощ. Съгласни ли сте? Хайде! И така, имаме една футболна топка. Хващайте сега и внимание! Ако случайно падне топката на земята, и тук някой да дойде да хвана и тук. Еми, Уеко! Емо! Готови ли сте много нависоко да скачате? Едно, две, три. Скачи много нависоко сега. Като е? Така, скачи нависоко. И когато спра музиката, замръзваш, който не е замръзнал, няма да яде торта. Разбрахте ли играта сега? Да. Отменяме я малко. Спрели музиката, замръзваш. Хайде, давай. Кой мърда? Некой мърдали? Кой мърда? Алекс! Алекс мърда, няма да яде торта. Ето, аз го видех. Няма да мърдаш, той няма торта. When I was feeling life because there was no water.
пак мърда. Какво да правим? Алекс мърда, аз го виждам, ето. Внимание, като спре музиката, всички ще замръзнете. Успетно да ви, готови ли сте? Не съм готов, чакайте ли сте? Бея, мръдна, бея, маленькото бебе, Бея, тя мъничка, сладичка. Да го пляскаме за Бея всички. Браво! Обаче се пляскаме и за Алекс. Мисля, че беше победител в тази игра. И всички викаме Алекс! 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 И сега искам да кажа на всички, че Алекс през цялото време гледаше в моя кош и той искаше точно този крокодил, за това бързо да глакче за мен. Алекс, ви крокодила, и този крокодил после ще ви яде с позволението на мама и на тата. Живеел речен крокодил, огромен на ужасно мил. Живеел речен крокодил, огромен на ужасно мил. Стоп, стоп, бързо зъбите! Зъбите си ми изчерпал, устата върши със съвета, редовно свири на тропе и може да брои. Зъбите си ми изчерпал, силно устата върши със съвета, редовно свири на тропе и може да брои. Беше най-страхотният крокодил, той си изми зъбите с четка, устата с салфетка и сега Алекс ще ви изяде. Алекс, при мен сега да ти изядеш. Сега, моля за внимание, Алекс, стане сега ще изядем всички гости, съгласен ли си да ги изядем? Да, сега давайте ръчичката напред, идвайте всички да ви ям. Броя до 4, подред почвам от Роби, кой както се е наредил. Броя до 4, кажа ли 4, дърпаш ръката, ако не я дръпнеш, няма спорта. Всички броите до 4, първа е Роби, другите са така почиване. Давай до 4 броим. 1, 2, 3, 4. Няма торта за Роби, тортата за мен, помниш ли? На Роби тортата за мен. Едно парче за Спайдър Бай, ръчичката броим до 4. 1, 2, 3, 4. Още едно парче торта.
ти си, да. Той с предимство. С предимство, Алекс сега е батен. До 4. 1! Ти ми напишеш за Дълнажа Спайдър Гърл ме победи 30 пъти. 1, 2, 3, 4. За домашно същото да напишеш. Още един тук иска домашно, че днеска не е писал по-български. Силно! 1, 2, 3, 4. Тези двамата сега вървим до 4. 1, 2, 3, 4. Абе всички деца ги изядох, гледат цялата торта, за да знаете. Айде, Динка. 1, 2, 3, 4. Само Дени не го изядох, ръкопляскайте за Дени. Я да видим Бела. И най-хубавата ръчичка тук си изпаквахме. А сега отново е рожденника. Готови ли сте цялата публика на Брите? Ще вие нещо заспахтате, не ви чуваме. Хайде всички. Силно! 1, 2, 3, 4. Не можах да го изям рожденника, станал с големи мускули, брате. Ръкопляскаме за нашия рожденник. 1, 2, 3, 4. Махай ръчичката. Браво! А сега следващата хубава и прекрасна игра. Me and my friends sat at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, slow, prepare the man on the drink follows, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Coming now, follow my lead. Coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of it. Feel like a magnetic. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love. И баткови Васко, като помощник на Бомбончо, аплодисменти за моя помощник. Тук си имате аниматор най-добрия. Сега върнете му балончета, защото той иска да направи нещо за рожденник. Вижте сега как хубаво ще го направи. Sweet and sour, and how your family's doing okay. In the taxi, in the taxi, the driver make the radio play. Singing like, girl, you know I want your love for somebody like me. Come now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come now, follow my lead. Come now, follow. И сега ще има едно. Гледайте сега как се прави куче, защото който е запомнил и направи същото куче, ще бъде победител. Гледайте как прави кучето сега. Муцуната, сега още едно кремвище, второ кремвище направи. Не, още едно също. Брат кремвиши. Сега, да, свии ги сега на половината. Тук съм останала шички, спиви там дето. Ето сега, давай си. Браво, Муцуна ти машина. Още веднъж навия, още веднъж ръкопляските. Имаме вече Муцуна с ши. Сега отмини малко място и направи краката. Едните крака, гледате ли внимателно, защото след малко всички ще си направят. Още едно кремвище направи. Добре, сега свини, както така. И това са вече краката, ръкопляските, краката са готови. Леле, страхотно. И питам Илиянка, ще го пуска ли вас с мен на партията да прави фигурки. Само че сега малко прилича, не знам. Ето така. Едните крачета са готови, сега отмини място. Да, бе, много е добър, това му е за втори път и вече ще го взимам с мен на партията. Ама да знам Илиянка ще даде ли, защото кой ще прави ключите. Да, добре. И така, ето ви другите крачета.
Ще се справите ли по същия начин и вие останалите? Това е така камион. Ръкопляски за нашия Васко! Ама така е, да. Почти. Заповядай. Кучето бе. Това е куче бе. И сега Алексима и куче и крокодил. И не знам какво ще се случва при наличието на куче и на крокодил. А сега моля да бъдете всички най-отпред мама и тата и Алекс. Имаме страхотното лимбо. Обаче, внимание, лимбо с нашите балони. Алекс и Роби знае тази игра, всички я знаят, нали? За наркотици. Дайте ни трябва! Излезна. Точно това ти играше, къде е? Иначе го викам. Всички на хлапче зад мен, елате сега. Ей така, зад. Нямаме. Ай с такъв. Алекс, къде? Ето назад. Мама и тате ми трябват, моля. Да попляскайте за мама и тате. Ами то. Хайде, ли сте? Роби, като си минала от тук, минаваш от другата страна, за да не пречиш. Хайде на влакче всички. И мама и тата ще ги измъчи много. Роби, после заобикаляш и отиваш най-отзад, за да не се струпват. И така, моля публиката да гледа, нали? Още се. Хайде, започваме от начало. Роби, Красни така, бе. Стоп игра, видяхте ли тате и Васко и мама как минаха? Вие видяхте баби и дядовци минават. Абе, Васко не мина много често, ама. И танцувате и минавате по талона, а вие като дядо ми и баба ми. Я да видим сега можете ли като тата и мама и Васко започваме пак, иначе да се... Аз викам да легнеш, ще се празараш по гъс. Добре, Роби, сега Роби назад. Един по един коля, не хама, един по един. И пусни ръчичките, не бъдеш. Никой никога да не дължи. Чакаме да станете. Добре, айде Роби. Не виде, напред. Всички ли искате балони да имате?
Питам дали можете да правите като Алекс, за да надувам балони и да давам на всеки един от вас. Алекс, чела сега да ти кажа какво ще правиш. Така. Чичо гърне. Яла да кажеш как беше Чичо Бургавски. Да. Добре, и аз и тук да тичаме ли? Да. О, много хубава игра. Добре, ще измислим. След малко ще измислим. Ела сега, Алексче. И я да видим сега, минете крачка назад, защото Алекс ще скача много нависоко и правим така. Ръце в страни, ръце пригоре, скачаме и се завъртаме. Слушайте песничката как е и всички правим като Алекс. Алекс, скочи сърце в страни, скочи сърцете горе, скочи сърце в страни, скочи сърцете горе, в страни, и горе, и страни, и горе, бързо подскочи и се завърти. Скочи сърце в страни, скочи сърцете горе, скочи сърце в страни, скочи сърцете горе, в страни, и горе, страни, и горе, бързо подскочи и се завърти. Какво правите? скачаме! Внимание, храте в средата да мине да ни показва тази писи. Дай ръцете горе, дай ръце страни, дай ръцете горе, страни, и горе, страни, и горе, бързо подскочи и се завърти. Дай ръцете горе, дай ръце страни, дай ръцете горе, страни, и горе, страни, и горе, бързо подскочи и се завърти. Леле, всички се справихте? Айде да извършиме малко, тате. Айде, Тони, това е твоята песен. Тони. Айде, Айде, ево. да ги вършим. Елате насам, да ги извършим. Аз гледам кой танцува най-хубаво и надувам балоните тогава. Опан Gangnam Style. Дай, Тони! Опан Gangnam Style. Gangnam Style. Опан Gangnam Style. Gangnam Style. Оли му е краката, бе. Оли му е 여자 그런 반전 있는 여자 낮에는 너만 따사로운 그 선호해 커피식 이대로 모자에 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 Open Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Open Gangnam Style. Sexy lady. Open Gangnam Style. Sexy lady. 성숙해 보이지만 볼 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나도 선호해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선호해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해 변형보다 사상이 올통멀통한 선호해 그런 선호해 사랑스러워 그래 너
Oppan Gangnam Style. Чакай, бързо, не сипай. Я да видя кой няма. Един, двама. Дайте качите с тях, бе. И каза имам. Сега. Ама и аз немам. Мисля, че всички заслужиха, нали? Сега ще има една специална игра с балони. А другите летица? Не те си ли? Другите летица? Не те си, нали? Ще им дадем и на тях да знаят. Черния спайдър. Можете ли всички да пипнете тавана? Пипни тавано, бе. Пипни тавано с балона. Пипни тавано. Пипни тавано. Ако му кажеш да удари, некой това ще го направи без да иска даже. Не може. Тавана, браво! И не е много и сладка, ама защо толкова облечена? Може ли да я съблечете малко? Тя ми гледа пъти красива. Ето и за това да добро дете. Аз пивам даже орното сами да Чакай, минава в час, е на това. И това детем се ли иска? Да. Вижте много хубава Да, снимка. разбира се. Снимаш ли сега? Ама разбира се. Елате всички да си измислим, да кажем нещо. Ето я ще пипна тавано. Не. Браво, ръкопляскаме на Алекс, ръкопляскаме. Ели, върви миниатюрен като те. Сега, лечи целата бързо. Защото ни шпионират от там, някой ни гледа. Кой ни гледа? Стримерите от YouTube. Стой, само да не снимат ги. Само криската му да ни. Ама много ли сте известни в момента? Да. Моля за внимание. В момента сме много известни и ни гледат, ама къде ли не. Бързо слагайте усмивките. Не, че до сега сме били намръщени, нали? Даже е така като мама. Мама днес е най-финна. Ама защото ни е празник. Тата най-много танцува. Леле, страхотно семейство. Единият се усмихва, другият танцува. Бърши чисти, мама се усмихва. Той бърши чисти, ние чините, мама се усмихва. Той минава с парцел, мама се усмихва. Той хвърля кофата за покуп, мама се усмихва. После мама, че После когато при вас, като отиде, пак ще ходи тате, нали мама? Тато имаш честа, после при вас и ти да се усмихнеш. Решихме. Дечица, понеже всички сега сме супер звезди и целият свят ни гледа, елате сега тук, да кажем с най-голямата усмивка честит рожден ден, да си гледаме натам. Свали едновременно. Я да видим кой ще го каже най-усмихнат. 3, 4. Честит рожден ден, Алекс! Още веднъж. 3, 4. Честит рожден ден, Алекс! Сега ще има след 5 минути. Може ли? Или... Нали? И я да видим сега. Единия подай на някой. Единия беше мой. Я да видим кой да пати. I'm the one that you hate for making America great. And I'm the one who's trying to build back better. We ain't the same. Yeah, you're right. И така имате една песен време да направите куче Сабия, който колко е научил. President drove the country into the ground. The crime rate's through the roof. There ain't no jobs to be found. Inflation going up. My kids need food in their mouths. You put the fake news on every TV screen in my house. Hold up. Your president a racist, homophobic. Tried to overthrow democracy and everybody knows it. He will never make America great again like the slogan. He a white supremacist. Just like all of you who voted. That is
Обре се на тука, бе. Играй, бе. Яу! Някой направи ли нещо? Не! Никой не е внимавал, защо не бачи бачи. Вече някакво... А, там майката е. Ето една мама, ето още една мама, вижте мама на Пея. Идваме по светлина! Някой друг? Аз поимаме победител, мама на Пея направи фигурка. Пяйте, мама! Ти не се ядосвай, Гледай, че на 50 цента, бе. ти съм нещо. Гледаме внимателно как се прави фигурки. Мама на Бея получава 2 парчета торта. И Роби направи, Роби, браво! Не правите и от тия, как беха, тия бириките. Не правите бирики. Дали си казваш на пиете? Я чекай да се ли не Парчета торта, Роби вече направи фигурка, как ти беше името? Надето беше точно така, тя се опитва и е на път, но конкуренция ето бабата ти Васко, браво! А ти не знам, направи ли ти ги спука? Браво, още едно куче и мама на Бея, също я взимам по партията заедно с вас. Криска! Фигурки, докато раздърдора по микрофона. Браво! А сега? Ето и Надето е готова! Апласкайте за всички дечици! А сега? Пакичко, дайте талоните на родителите, за да ви ги пазят за вкъщи и ще приготвим специалното място за твоята торта, прекрасен Алекс. Защото... Пляскаме кръчички, всички пляскаме! Не, Тоше, не така. И нашия рожденик няма търпение да се намаже, не даваме да се... Не, Емо! може мини назад сега. Леко. Спираме музиката. Еми, пази я тата. Никой не още не може. Мария, стой, И още няма да пипаме. Она намаза, Емо. Сега ще сложим... Ела, Чичо, ела. Когато си станеш при торта... Това да направя така, торта ти баба Еми. Аз баба това коренче казвам, няма още да пипаш тортата, още да сме и те. Ти си по-голям, няма да пипаш, само Пея може
Нея няма да разбере. Браво! Ще е бебеца. Браво! Хайде, мама и тата я подреждат. А който иска да яде торта на краска с ръчички и да пее, докато мама и тата подреждат всичко. Край, сега не мога ги нареди, край. Fais quoi? Готови сме на коленцата и на коленца. Емо, върнете се малко. Краска с ръчички. Краска с ръчички. И който бе най-силно, най-голямо парче, направите всички. Ето го. Готини неща. Ето сега нареждаме Happy Birthday и нямаме търсение всеки момент. Е, така бе. Да, са всичките. И вече подредим всичко. Моля да това време мама мисли желание. Мамо, докато ги запалите спокойно, нека да намислим желанието на ден на нашия Алекс. Ето. Моля всеки да намисли нещо хубаво за нашето прекрасно Алексче, докато се палят свещичките. И когато ги запалим, сме готови да пеем всички много силно, нали, дечица? Плотно. Мама да намисли желание сега за Алекс. Алекс също да си намисли, защото всеки момент бате да мине назад. Мини назад, бате. И всеки момент ще запалим фойерверките. Пази балончето, пази го. И пляскаме за всички пеем за броим до 4, Алекс, духа. 1, 2, 3, 4. Пляскайте ръчички, всички! Краси, видите по... Биляна! Еми, ходете там да се снимате!
само ви